Здравейте, в първия урок за PHP ще научите как може да си направим динамичен текст, който се появява на екрана чрез определени команди на самия език. За целта е нужно да си направим един празен файл php helloworld.php, който го запазваме на нашия си сървър и го отваряме за редакция съответно. Ето това представлява отварящия таг на PHP, ето го затварящия. Между него вече можем да пишем команди, които да се интерпретират от езика. Ето за целта командата echo или print. Примерно hello world. Запазваме файла. Аплодваме го обратно на сървъра. И го стартираме. Ето виждаме, нашия текст се появи. Да се върнем отново на файла. Съответно, PHP кода може да бъде обграден от HTML, като си напишем съответните тагове, като head, body, HTML. След записване и upload, визуално нищо не се е променило, но ако видим кода на страницата ни, виждаме, че ние сме създали една нормална HTML страница с съответен динамичен текст в нея. Ако искаме някаква част от кода да не бъде интерпретируема, примерно този ред, може да си го закоментираме. Коментирането става, ако искаме ред по ред да коментираме, с две наклонени черти надясно. И съответно резултатът е празен екран. Другия вариант е за много редово коментиране. Е по-лесно се използва ето този начин, подобен на C и C# езиците. Ефектът е същия. Ако желаем, можем да вмъкнем HTML в самия код. Примерно тук да изнесем нещо на нов ред. Да сложим още един ред. Ето го и резултата след запис и upload на файла. Можем да ги обединим тези два реда в един, без да извикаме повторно оператора echo чрез оператора конкатенация точка.